Страха от провала, да, може би всички го имаме, но може би имаме и страхи от успех. И понякога замръзваме ни в едната, ни в другата посока. Напоследък, а пък и как да кажа, то може би по-скоро и от спорта ми е дошло това, нали, съм си го изградил като философия в живота. Реално, нали, то много клиширано, реално провал не съществува. Нали, когато сбъркаш нещо, какво се случва? Случва се това, че разбираш къде си се оплескал и следващия път не го допускаш. Това значи реално този провал е положителна стъпка за тебе, за да постигнеш нещо, което искаш. Провал е нещо, което ние сме си го сложили такова в обществото, като някакъв етикет, нещо като направиш, като се издъниш, провали съм. Не смятам, че съществува нещо такова. Провал е, може и когато се откажеш, но пак зависи дали това е ясно осъзнат избор, че приключваш с нещо или се отказваш по друга причина. Защото, нали, не стане 1, 2, 3, 5 пъти и се откажеш, да, тогава си провалил много. Ако си се провалял и си правил и си постигал някакви неща, в един момент си кажеш, окей, това е, стига, не искам повече, нали, оттеглям се. Това не е провал, това е просто преминаваме на следващото ниво. Защо съм все още единственият Red Bull фотограф в България, не знам. Не смятам, че това е, нали, нещо непостижимо. Напротив, смятам, че това, че съм единствен, не ме различава толкова много от други хора, които се занимават с подобен тип неща. Просто пътя на всеки един човек до определена цел се извървява по различен начин. И смятам, че може да има още официални Red Bull фотографии в България, но вече това какви са амбициите на останалите хора и дали искат да бъдат или не е друг въпрос, нали. При мен това беше цел, мечта, още откакто бях на 19-20 години. Тогава работих всъщност в Red Bull по съвсем друга посока, нали, на съвсем друга позиция. И тогава всъщност имах, как да кажа, късмета да видя пример от Red Bull фотограф, да работи с Red Bull атлет и просто този процес и занимайки се вече по това време аз с снимане, главно с скейта, просто така запали искрата в мене. Окей, аз искам да ги правя тези неща, искам да съм Red Bull фотограф, искам да работя с най-добрите екстремни спортисти. И някак си от тогава това нещо винаги ми е било така цел, без значение, че през останалото време съм се занимавал с други неща и съм учил други неща, но много целенасочено, когато е било свързано с фотография. Изборите съм си ги правил с идеята, че имам много ясна цел, съответно казваш да на едни неща и казваш не на други неща, защото знаеш много ясно по кой път искаш да вървиш. По-скоро това на мене ми е помогнало, нали, да стигна до тук, където съм. И за мен никога не е било крайна дестинация, за мен винаги е било просто, как да кажа, нещо, което ще ми създаде нови възможности, нещо, което е за мен самия да ми покаже, окей, имах една цел като малък, успях да я постигна, значи мога да си поставя следващата голяма цел и знам, че мога да я постигна, защото вече знам как работи целият процес. И по-скоро за мен това беше важното и есенцията, нали, аз в един момент
още преди да ме вземат в Red Bull фотографи, аз се чувствах като Red Bull фотограф. Защо? Защото вече работих с такива хора, снимах по такива събития и не съм бил официален Red Bull фотограф, но винаги съм се възприемал като такъв с хората, с които работя, по местата, по които съм бил. И в един момент просто знаех, че е въпрос на време това нещо да стане така по-официално. Но пак казвам, не смятам, че е нещо непостижимо. Просто трябва да имаш ясна цел, че го искаш и оттам нататък лека по лека да си намериш пътя, по който да стигнеш до него. Няма един начин, нали, как се става Red Bull фотограф, не знам. При мен е процес, който е продължил 10 години. Аз съм учил съвсем други неща, т.е. бил съм паузата на фотографията за хикс време, после изчезнах от България, отидах в Холандия да уча документална фотография. Нали, къде са допирните точки с Red Bull и фотография? Няма значение, съществуват или не, но съм знал, окей, отивам за да взема нещо там, за да мога да го използвам в крайната ми цел. Когато бях в Холандия, търсих Red Bull фотографии, търсих Red Bull събития, а и дори да не бяха Red Bull събития, просто отивах да тренирам на места, където се случват такъв тип неща. И всяко едно нещо е било тренировка, е било подготовка и винаги съм си казвал, няма никакво значение, че затова примерно няма да ми платят или не съм официален фотограф или whatever. Ти отиваш и се поставяш в тази ситуация, все едно вече си. Това трябва да ти е майндсета, че ти си този човек, че ти си официалният човек, че ти си човека, на който му се плаща, че от тебе зависят нещата, че ти трябва да дадеш най-доброто от себе си. И когато това нещо стане, така да кажа, автоматичен процес, всичко останало идва при теб, но ти сам си го привличаш, то е просто въпрос на време да се материализира в живота ти. И това е моят път. Не казвам, че е най-правилният, не казвам, че е най-краткият, отнело ми е време. Някои хора може да станат по-бързо, някои хора може да станат по-бавно, едни хора ще станат по тотално различен начин, фотограф на Red Bull или на Vogue или на каквото и да е. Важното е да имаш ясна цел, да знаеш какво гониш и на базата на това да знаеш изборите, които правиш, защо ги правиш. Защото те или ще те доближат до това, което искаш да правиш, или ще те отдалечат. Дали ме знаят в България, нямам никаква представа. Специално това, което ми е направило впечатление, и то нали, не е само, може би не е само в България, и като бях приемал в академията в Холандия, общо взето хора, които се занимават сериозно с фотография, било то, не знам, документална, портретна, модна, whatever. Това със спортната фотография малко е такова пренебрегнато, в смисъл не се взема много несериозно. И до някъде нали, мога да го разбера защо е така и хората нали, какво усещане са създали за този тип фотография, защото нали, то е много лесно да фанеш един апарат с един дълъг обектив и да стреляш примерно бързо движещи се коли или бягащи хора или каквото да нали, и да си много далече. Но ако задълбаеш в този тип жанр, всъщност е много повече. И той също може да бъде сторителинг, той също може да бъде документален. Но много от нещата с спортна фотография се свързват, според мен, просто с отразяване на някакво събитие. И затова хората не го приемат като някакво нещо сериозно. Той е като сватбите. Не знам, въпреки че сватбите в България, тук много хора има, които снимат сватби, има хора, които са много добри сватбени фотографи, но едни снимат сватби по един начин, който е доста така за мен неприятен. Има други хора, които снимат сватби с
тотално различен документален апроч, който разказва по тотално различен начин историята и това е нещо, което аз не съм сватбен фотограф, не ми харесва сватбен фотография, но като видя такъв тип работа, аз мога да стоя и да я гледам и да й се кефя, защото хубавата работа, добрата работа си е хубава и добра работа без значение в какъв жанр. До това колко съм популярен или известен в България с това, което правя, пак казвам, не знам, а и не ми е това фокуса. Фокуса ми е да стана по-добър в това, което правя. Понякога се чувствам забил, понякога се чувствам в дупка, понякога се чувствам, че съм в застой и пак казвам, това са много такива хубави периоди за мен, защото тогава почваш да се чувъркаш вътре в себе си, какво правя, да продължавам ли да го правя това нещо, защо го правя, пак в каква посока да продължа да го правя. И доста често преоткриваш себе си по този начин. Ако не преоткриеш себе си, ако не надразнеш себе си, не знам какво следва. Може би следва да приключиш с това нещо. Но при мен процесът е така, забия ли в тази точка, почвам да търся. Окей, кое е следващото? Отново мога да науча. Защото почвам и става безинтересно. И пак казвам, фокуса не ми е до там кой ме знае или кой не ме знае. Имам една друга приказка, когато стане дума за нещо такова, колко си известен или кой те знае. И не съм я измислил аз, но бъди толкова добър, че не могат да те игнорират. Без значение какво правиш. Без значение дали е фотография, дали е, не знам, да пишеш книги, да рисуваш, да имаш хикс бизнес. Бъди толкова добър, че не могат да те подминат.